Така, ето и първата рисунка. Доста е смислена, ако се загледате в дълбоки смисъл. Така. Така. Бих желал да ви разкажа за величествения десктоп. Много добра екстра е. Защото долу вдясно може да сложите вашето кошче. А също така, горе вдясно задължително трябва да имате някоя игра като Барби. И така, Fashionista. И в лявата страна може да си сложите иконките. Иконки. Иконки се казват на Дева Мария, на Свети Петър. Ти иконки, това въобще не е икон. Да. И много екстра е десктопа, защото вие като тесен бутон на някаква картинка и сейвата си после отдолу има десктоп. Тя отива там и ви си ги гледате от десктопа. Така. Искате да видите добре украсената ми ЛХ. Коледно настроение. Също така. Имам очки. Ето. Дядо Коледа дойде.